И здравейте! Ние сме Тияна. И Деница. Днес ще ви покажем как играем на Майнкрафт. Малко бавно ми зарежда. Моят свят. Изчакваме. Генериране на свят. Изграждане на терен. Така. Ще се пусна. Така. Това е моята къща. Тук вместо прозорци, вместо прозорци съм сложила врати, за да е по-хубаво. Така. Сега на втория етаж. Втория етаж имам тераса, тук ми е терасата. Така, в момента разгледате къщата на Деничка, която аз си помагах да строи. Така. Сега ще разгледате нейният двор. Това е под нейната къща. Много е висока, нали? Да. Това е едно цвете мак. Две са т.е. Това е гората. Това е реката. Тук има една мусичка, която ката на телефона. Много я интересува. В момента плуваме. Заграеш ми си банския. Няма такъв бански Майнкрафт. Как ме удря? Хора, тази жена ме удря. Аз не съм жена. О, майко, вижте какво американска къща. Отдалеч прилича на американска. Да. Това цвете е маргаритка. Това цвете е маргаритка. Ух, ще запали. О, овца, идва на гости. Ще да я убиме. Да сме овца и. Дружа. Дружа, бе. Давай. Бързо, ще си бе. Браво. Убихме тази смота овца. Браво я на нас. Епи. Минам по къщата. Пак сме под къщата. Сито пасито. Сега... Да сложим още мебели. Тя ходя за дърво. Нека да вземем нещата, които ни трябват. Сега паднахме.
от къщата. Така. Нека да вземем малко дърва. Бели или кафеви? Какви да вземем? Бели. Така, вие както знаете, ние имаме канал. След малко ще пуснем един наш клип. Там ще се забавляваме. Но нека да не ви подсказвам, защото в момента гледате Майнкрафт. Ще има друг видеоклип, там ще се забавляваме, ще има бой, техничка срещу Тяна. Отдолу на коментарите може да напишете за кого ще гласувате. Може да гласувате за някой от двете. Или за Деничка, или за Тянка. Но ако искате, не дейте, никой не ви кара. Или просто кажете, че сте... Хареса ли двете? Да. Напишете, аз харесвам двете ви или нещо друго. Ако има лош... Ако има хейтър, не се връзвайте на него, просто продължете да бъдете на този канал. Вие имате ваше мнение, затова не дейте да се занимавате с други хора. Ако ви харесва, нека да ви харесва. Това е ваше мнение. Никой не може да го промени. Ще снимаме и после фокус, какъвто се направя на Деничка. Два фокуса. После Два. Деничка се направи на мен и аз на нея. После ще ви научим как да ги правите. След малко трябва да тръгваме. Нека да видим няколко овци и тръгваме, защото имаме да правим клипки. Добре, надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се за моя канал, а за нашия канал, това е моята къща и Това е нашата къща. да, нашата. И чао! Чао!